Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще има PvP с Wooden Iron. Ще сме тим в един малък сървър. Ето видите мите. Слаби са, знам. Какво? Че има? Да. 5 легендарки, една отвара. Слаб съм, че ме бият. Wooden Iron е същия. Аре бе, адмил, няма ли я пуска? Сега че го пусне. Само момче, Ама адмил, че участва ли? Ако участва първо другите там нубове, че изтепаме да не ни пречат и админо го почваме двамата. Трябва, момче, да го смажеме. Абе, не му пиши, че снимаме, бе, ти лут ли си? Отивам до къщата и си вземем малко пържоли. Тъмън ще я покажа на ютубърите. Ето ни го скромния дом. По мой план. Тук е входа. Спокойно. Тук печките. Добре бе. Ето го енчант, тук не е довършено. Това е на Wooden Iron честа. Това е моя. Малко има бокуци, като чух за първо път ги сложих веднага. Добре бе, момче, спокойно млъкни малко, да им покажем дома. Почина, ето. После ще ви го покажа. Да се наям. Така. Абе, много бързате, бе. С тия... Чекай, бе. Почваме ли? Аре, тепай! Тепай го, бе! Аре, бе, мите! Тепай го! Аре, он почна бега! Тепай го! Аре, гледай го, бега! Гледай, бати галното PvP заеби. Он само бега. Сори, бат, ти изпуках. Пратихте при него. Да, он само бега, момче. Гони го. Аз малко с болче го покъцам. Как го оцелих. Кай ми не съм ли точен? Да, какви са тия тъпи пажи има, момче. Дразнат ме. Аре. Къде? Ако? Аз го щупих, момче, он това бега. Не бе, сме двама за това. Най-добрите. Вземи ми малко. Много ги харчим и аз с моите. После му се молим да ми ги оправи. Сега да има степа, ми няма ти веро броните. Tego, идва! Сваляме! Аре, идвай! Браво! Браво! Така, ева тук. Аре, идвай! Тук няма къде бега. Идвай! Сега гледаш му се щупат броните,
Аре де, тепай. Почвай. Опа, момче, стига бе, аз само тебе те хитвам. Пази се. Опа, сори. Момче, гледай го. Па че печелиме. Много ясно. Са ние двамата. Ама че... Да го питам. Готов ли си? Аре бе, аре. Давай. Почвай. Почвай бе, нема да те чекам. Почвай бе, ти луд ли си? Па яши, аз те чеках. Не мога да те тепам. Ти колко голден ейпълки имаш? По още една право само да имам и после почваме без. Разбрай, само на още една имаш право. И на мене ще мислиш. Глюма бати лагва. Ох, как те треснах. Зрелищното ПВП. Чекай, сопри, пиш. Ама нещо се клещи, дали няма го затепам и него. Не, ви. Изчекай са. Са, че ни телепорт. Са, ядеш. Са, като ти кам, ядеш по една и повече няма да ядеме, разбрави? Са, ядеш по една. Ето, хора, ето ми бъвчетата. Момче, он там не е служил такова резиденция на първ път, кои съм си вземал две брадавци. Яш, легендарка. Почва. Ама аз ти казах яш, ти трябваше да изядеш на време. Аз моите изедох. Хайде, да си я изел, аз ти казах. Ти трябваше да си изедеш през това време, докато такова аз ще ти върнем итемите. Ама... бутушите ти ги нема. Спокойно, ние имаме такива бутуши, да знаеш. Сега ще му дам да поправи итемите. И ще покажа на зрителите това къщата ни и ще спирам клипа. Трябваше, момче, не виж, аз ти казах и аз легендарката, ти ще отправиш, момче, спиеш ли? Сега ще ти поправи твоите, нали знаеш, имам още такива бутуши. Да. Ама като го подпукахме админо. Майде тръгна Евант, аз не искам. Доказахме му какви сме прота. Бавам се бе, ние сме нубове заеби. Аре бе, заеби, колко време че ми ги поправя, аз тук че заспим след малко, гледай бъвчетата ми изтекоха. Малко ще сложим на пауза, момче. И така сложих на пауза, защото админа докато ми поправи темите заспа. И така свърши PvP-то, победих моя съотборник. И... да, не ме ударе. И сега ви покажем скромното ни домче. Ще така и...
Ето, тук е градинката, има моркови, картофи, ето от всичко. Тук са семената. Тук са ни тиквите, нямам единия, че ще сложим. Тук админа ни предложи да ни направи XP ферма, така че супер. Ага, направи ни, не лажи тук са. И тук ни е фермата за какао. Няма бери бе, нека да седи. И тук ни е чест рума. Тук брони нещо, имаме малко. Тук са ни скъпоценностите. Кое бе? Бе, докато не го напълниме, няма другото тук да слагаме. Тук някакви теми и така си имаме. Си имаме златни ябълки малко така. Това от PvP-то съм ги печелил, защото кит старта на по 4 на по 4 доста има. Добре. Тук имаме малко голстон. Тук това е вълна, супер много има, гледайте, цели 3. И каблстон, колко искате. Тук малко врати, малко дърт, стъкла, пясък, такива. Да. И да ви кажа това сега. Тук ще правим такова портал към Недъра. И така. Какво да покажа? Да, верно. Мината тук извлакте може да се спускаме. Ето. Е опасно малко. И енчант рума. Чайте тук да оправя. Добре, не прави мизери. Тук има дупка. Така. Тук трябва да го довършиме. Ето. И това е скромния дом. Имаме малко глави така. Кирки имам няколко. Имам легендарки. Честа да го покажем ли? Добре, айде. Гледайте, какво става. Това админ ни го е дал. Така че... И това е от нас. Чей да затворим. И аз бях Fragzone. Ще го рекламирам Wooden Iron. Защото няма абонати. Не че аз имам де. Но ако ви харесва, се абонирайте. Не ще ви карам. И... Айде, млъквай. И айде, чао от нас.